Поста хора, аз съм Влади и добре дошли в днешния клип. Днес имам специален гост и това е... Здравейте, аз съм Гави, приятно. Е, да колко ще го кътва. И днес ще правим предизвикателството... А, по-сериозно. По-сериозно. И днес ще правим предизвикателството познай храните или напитките чалендж. Имаме 10 продукта, 5 за мене и 5 за нея. Ще си даваме един на друг с завързани очи. Правилата са следните. Тя ми дава един продукт, аз съм с завързани очи и ако не го позная този продукт, имам 0 точки. Ако не позная продукта, но пък позная цената, която пък на случайен принцип, имам 1 точка. Но ако позная храната и цената, имам 2 точки. Айде да започвам. Камък, ножица, хартия, 1, 2, 3. Аз. Така, сега първо ще видим 5 продукта, за колко пари сме ги взели. Това е за колко? 6,20. Моя за 5,65. Първото нещо е... Така. Така се притеснявам. Аре, бе, бе. Ръхни. Какво е това нещо? Е. Сам. Ако не знаеш, трябва да следиш на късмета си. Не, как да тръгвам? Това е много. Не знам какво. Не знам как се казваш. Добре. Значи сега тя трябва да върти колелото, за да види дали има точка или не. Махам. Давай, това виж кое. Лот. Лот. Няма точка. Това съм аз. Аре. Добре, това е Doritos. Doritos. Да. Абсолютно. Добре, ще врата колелото. Сатир. Сапсира. Е, това те е другото. Следващото нещо. Е, това ще е вафла. Е, да, ама какво е вафла? Е. Троя? Да. Не, не. А така ли? Значи има една точка. Малко назад. Не. Добре, първата една точка. Let's go. И моето 6 лапка. Ще е тук, бе? Имаш на 30. Това е тая мурата. Да. Окей, да, брата. Е, пошава ли? Айде. Имаш ли? Значи, положението е 2-1. Айде. Нещо. Това е нещо много. Айде, тави. Това видео не е спонсорирано между другото. Нормално. Така ли? Да. Да, така е. Рито с люксус. Може да ни спонсорирате, ако ще. Примерно. Въртим? Не. 2-2.
Това е жалирани бонбони. А, кажи какви? Кажи фирмата, бе. Ял си. Харибо. Тие са с горски пулва. Това е много лува. А, от там. Четири на две. Така. Ай, следващото мое. А за пиене ли? Пак е сладко. Това е следващото нещо. Мисля, че си го яват, а? Ама аз ти градина съм. Да, не ти. Това между другото малко трудно ще го знаеш така, че ще ти... Е, пудинки. Трябва да е пудинки, ама. Не, фирмата. И как светна... Аз не видя. Е, верно ли? Да. Това няма много да е заради това стъпва. Лязох и предимство. Ай са върхи. Значи има една точка. И сега ако има още една, се изравнява. И със сигурно ще е не. Какво така си заради това държите? Това ми е гъбина. Милка слешник. Еми, нямам точка. А колко са? Три. Пет на три. Да. Ще ги видите точките тук. Дай, предлагай нещо. Не знам. Днес е като чин. Да. Върти. Е, добре. Yes. Да, има точка. След като има една точка, става 5 на 4. Аз между другото си я бия, но поне ще я добър съм рудно. Айде. Няма да запиене. Сравнително мисля, че е някакво нещо. Не знам дали е хубаво. А, и твоето е кенче? Да. Не, това съм отговарял. Е, това е енергия на пика. Хел ли е? Не. Не знам. Дърпал. Ими, то няма какво да врата, то да бие, ако нещо го вратна, така те. Едно. Но е 5 на 4. Хай ги взем. Да ти почвам. Дали? Behind the scenes. Почвам вали жестоко. Благодаря, че останахте до края на този клип. Ако ви е харесал, дайте палец нагоре. Абонирайте се за канала. И не снете камбанката, за да ви излезе извести, когато кача нов клип. Може да ме последвате в моя инстаграм и в нейния инстаграм, ще има долу в описанието, може да изкочи тук някъде на екрана. Това е всичко от мен. Чао!